Докато вторият пилот наливаше от гроздовия сок в чашата, първият пилот Александър Попов седеше спокоен на мястото си и гледаше съсредоточен през стъклото. Александър имаше 12 500 часа полет, оставаха му 15 години до пенсия. Никога до онзи момент не си беше представял, че един ден ще управлява самолет. Но откакто загуби брат си, той не преставаше да се взира в нощното небе, да се вглежда във всяка звезда и да си представя, че го вижда някъде там. Искаш да прекарва често във въздуха, за да бъде по-близо до своя брат-близнак. Понякога, когато имаше нощни полети като сега, изпитваше потребност да се огледа. Тогава се обръщаше към колегата си, за да се увери, че той е съсредоточен в полета и няма да му се подиграва. Дългата руса коса на усмихнатата стюардеса беше покрита под красива синя шапка. Тя вдигна падналата играчка на момиченцето и я подаде. Попита майката всичко ли наред. Жената кимна, благодари и подаде празните хартиени чаши от чай. Момиченцето гушна колкото облегна се на рамото на майка си и затвори очи. Повече от половината пътници вече спяха. Двама-трима четяха книги, някои зяпаха в телефоните, а останалите гледаха филми. За дългогодишната си практика Попов никога не беше чувствал умора или неразположение. Напротив, всеки път се качваше в кабината с радост и нетърпение. Дори се радваше, когато имаше дълги полети. Едва миналата година чартерите станаха възможни. Намираха се над океана на един час от континента, когато почувства болка в главата. Сравнително поносима, но съпроводна с парене на очите. Въпреки това той реши да не безпокои никой от екипажа. На огромния екран на пулта се забелязваше летящ обект, който се насочваше право към самолета. Непознати символи се изписаха върху монитора на централното табло. Това е вражески кораб. Целта му е да влече пътниците. 6 не особено високи, бледосиви същества наблюдаваха сцената неподвижно. Двама стояха до пултовете с управление на навигация, останалите бяха прави. Трима от тях погледнаха четвъртия, който разтвори ръцека към огромния екран и така увеличи картината, където ясно се виждаше пилотската кабина на Боинг 777. Докато те го наблюдаваха, четвъртият се вгледа в пилотите, но задържа вниманието си към Попов. Той се обърна към своите. Единият рече: "Готов ли си?" Големите очи на четвърти преминаха и той застана на една кръгла бяла платформа. Бледа жълта светлина обгърна тялото на съществото. На екрана се изписаха няколко неща на неземна писменост, които означаваха активиране на енергийна холограма на линеец, цел земен самолет, мисия помощ. А секунди по-късно се добави: "Братска." Няколко светлини лъчи обиколиха фигурата и се завъртяха около нея. На екрана се изписа изпращане. На платформата вече стоеше полупрозрачно същество, негово бледо копие. Александър се стресна и преглътна. Лицето му изглеждаше нормално, цветът на кожата също, очите широко отворени. Усети, че нещо го изпълни. Той огледа кабината на самолета и се обърна към втория пилот. "Даниел, аз съм добре." "Какво имаш предвид?" Два безцветни триъгълни малки апарата се залепиха под самолета. Попов чу някакъв глас в себе си. "В теб се намира енергийната същност на линеец, твой вселенски брат, за да осигури защита на самолета. Не се тревожи, излишно е. Този линеец е от планетата Линея, звезда от вашата слънчева система, която още не сте открили. Зад нас се движи космически кораб на пиратите от трипланетната зона на Силания. Под самолета са вградени 2 наши оръдия, с които ще отблъснем врага. Държи се нормално и не казвай на никого за мен. Управлението ще поема аз." "Наземната кула до екипаж 22, чу се пилотската кабина. "Забелязваме 2 неясни обекта под вас, а също и..." От култа замълчаха за секунди, сякаш премисляха какво да кажат. "А също и непознат обект зад вас." "Какво да правим?" попита Даниел, като се огледа в огледалото и видя космически кораб. Отговор не последва, само някакво пръщение. "База, чувате ли ме?" "Връзката е прекъсната", съобщи един от наземния екип и всички, които го гледаха, забелязаха капчиците под, които моментално избиха върху лицето му. "Трябва да се направи нещо", притеснен заяви служител от контролната кола. "Какво мисля, че можем да направим?" попита го командирът. "Да се обадим на военните за помощ." Няма как да реагира толкова бързо, а няма заповед за намеса в цивилната авиация. Но това не е обикновена ситуация.
Виждаш ли ги? Попита Даниел Танев. Да, виждам ги, потвърди съвсем спокоен Попов. Дали са... Бъди спокоен. Опитвам се, но проблемът е, че не знам какво искат, а и връзката прекъсна. Понякога се налага да действаш и сам, отговори Попов. И какво? Самолетът се наклони с 20 градуса наляво. Корабът на нападателите профуча с шеметна бързина вдясно от него и рязко застана под опашката. Пътниците, които зяпаха в тъмното пространство, забелязаха това и надникнаха в иллюминаторите, но не видяха нищо повече. Какво беше това? Попита един млад мъж жената до себе си. Не знам. Може би падаща звезда. Да си пожелаем нещо, усмихни се той. Жената сдържа усмивката си. Самолетът направи вираж и се издигна нагоре. От салона се чуха неприятни възгласи, защото това стана много бързо. Попов, какви ги вършиш? Самолетът внезапно се премести настрани. Манометърът за височина отчете 12 000 метра, но веднага се включи червена лампа, защото и двамата усетиха, че се намират на по-голяма височина. Веднага след това пада на 10 300. Заспалите се събудиха и всички се хванаха здраво за облегалките на седалките. Космическият кораб беше само няколко хиляди метра зад гърба им. Той също се издигна и стреля 2 лъчеви снаряда. Нито един не улучи, вероятно това имаше за цел сплашване. Александър, или по-точно енергийната същност на линееца в него, издигна самолета отново нагоре. Космическият кораб ги последва и приближи повече. От командната зала на линейците някой даде сигнал с ръка за действие. Прикрепените обекти под Боинга се изстреляха. Единият улучи вражеския кораб и той се разпръсна пространството сред огнено кълбо. Изгуби формата си и разкри разпиляващите се парчета. Взривът светлината, отразена в иллюминаторите, накараха всички пътници да погледнат през тях. В първите секунди по стъклата нямаше нищо. Змъглиха се едва по-късно, когато те отпуснаха своя дъх. Постояха вцепенени още няколко секунди. Малко след това сред някои настана паника, други се прекръстиха, а трети се облегнаха в седалките си и се отпуснаха с невярващ поглед. Докато двамата пилоти гледаха към отломките, Попов усети онова странно усещане преди атаката, как вече го напуска. Сякаш излезе от тялото му. Светлината от изгорелия космически кораб се разпростираше около Боинга и на стъклото точно пред него сякаш забеляза лице. Съвсем леко наклони тялото напред, за да се убеди какво точно вижда. Стори му се, че е просто илюзия, зрителна измама на човешки образ, създаден някак си от летящите парчета и огъня. Образът обаче беше там. Неусетно започна да бленее и изчезна. На пулта замига в червено един двигател с текст, че изляза устрой. Алекс, ти си гений, зарада се Даниел. Един от моторите изгоря, но не съм гений, прошепна Александър, все още загледан в стъклото. А после отмести поглед някъде в пространството, сякаш да потърси къде е отишъл този толкова познат образ. За това сме братя. За да си помагаме. Толкова познат глас. Глас, който не беше чувал отдавна. Даниел, отивам до тоалетната. Даниел го погледна с усмивка и вдигна палеца на дясната си ръка. В малкия коридор Александър се натъкна на 2 стюардеси. Справите се блестящо, каза едната. А какво всъщност стана? Нямам представа, отговори той и не знаеш какво друго да каже. Важното е, че всичко свърши добре, допълни другата. Александър нямаше търпение да остане сам. Влезе в тоалетната, заключи се и погледна в огледалото. То се преобрази в детското му лице. Същото като това от стъклото. А после то пак стана неговото. Помниш ли, когато завършваше пилотското училище? Беше чел, че някои хора вярват в прераждането на други планети. Александър искаше да кимне, но му се стори нереално. Как брат му знае, че е чел това нещо в студентските си години, когато отдавна го беше загубил? Случилото се беше толкова ярко, че съзнанието му извади образа на брат му и го постави до неговото отражение в огледалото. Все едно виждаше себе си като дете. Това някак неестествено му дойде да попита на ум. Как влезе в мен, но вместо това попита на глас. Как успя да ме помогнеш? Планетата, на която съм, е част от междугалактическа организация, която обикаля пространството за нарушители и престъпници. Тя е изградена на общовалиден принцип за мир и съзидание. Александър не каза нищо. Очите му се навъжниха, но не допусна сълзите да потекат по лицето му. Благодаря ти за помощта,
Братко, желая ти щастие и здрав живот. Детското лице изчезна. Александър остана загледан в отражението си и усети как сълзите стават неудържими. Затвори очи, сбръчка лице и притисна клепачите. Не помръдна, докато се убеди, че ще отминат. Отвори ги и се обърна настрани, към едната стена. Вдиша и издиша няколко пъти дълбоко. След това се успокои и излезе. В коридора стоеше само руста стюардеса. Искаш ли напитка? Бутилка вода. Тя се наведе към кашончето под бар плота. Дай ми и 2 бутилки. Пръстите на ръцете й се разтвориха, за да хванат 2. Александър ги взе с усмивка и тя му отвърна за същото. Той седна на място си и погледна към Даниел. Искаш ли? Преди малко изпих една. Как си? Александър отвъртя капачката и изпи цялата вода. Не помня кога не съм бил толкова добре. След такова преживяване 1 на милиард. Александър кимна. Повече, Дани. Много повече. Наземна кула до Боинг 777. Чувате ли ме? Да, наземна кула, чуваме ви, отговори Александър и остави бутилките в една ниша до себе си. Какво стана? Всичко наред ли е? Попита гласът нервно. Има ли жертви? Александър забеляза Даниел, който размаха пръст, за да каже, че няма. При нас няма, всичко е наред. Не всичко. Загубили сте единия двигател. Да, само това. Всички сме здрави и невредими. Ако имате нужда от съдействие, обадете се. Слушам. Приятен полет. Благодаря. Скоро щяха да пристигнат. По езера в слънце.